Kashim, boy. Said I'm alone. Can't you see, baby, that you got set me free? I'm alone. Hey. А българско нещо ще ни изпее ли? Това ще му дърче. Не, не вярвам, че си грешка в живота ми, дори да ме боли. Не, не вярвам, че превърна се любовта, горчива сълза. Искаш, не искаш, душа, това влиза. Това пеене. Така настъпва. Да. Какво? Мене много ме яче имаш сладко детенце. Такъв невероятен потенциал, а пък... И пе тук, тихо. Не ти достига нещо. Да, нещо малко има. Нещо много малко. И много ме яче. Малко е пяла, според мен. Аз съм за. И аз съм за. Да. Ти? Аз съм не. Аз съм не, защото... Имаш страхотен потенциал, страхотни гласови качества, възможности, обаче ти трябва вокален педагог и въобще много-много трябва да се работи с тебе. Изпей им нещо друго, може да ги убедиш. Аз казах да и той каза да. Те те махат тата. И госпожа Христо е не, тя е председател и има два гласа. Три не срещу две да. Тя е много красива. Малко и трябва. Просто малко и трябва. Хубаво е. Виж какво хубаво. Да, виж какви очи. Много е прекрасна. И е стройна. Абе, изпеем още нещо. Виж какви очи има сини. Гледай. Страхотни очи. По-сини от Music Idol. Изпеем още нещо. По-друго знаеш. Поцвам. Не, ми ти ми кажи какво. Аз ти дам съвет. Ако друго знаеш. Ами, поцвам много песни. Кои? Шушу, мушу, къща развали. When I'm lost in the rain, in your eyes I know I'll find a light to light my way. When I'm scared, losing ground, when my world is going crazy, you can turn it all around and I turn to you for the strength to be strong. Хайде да дадеме, хайде, дай го, хайде слави! Коткари те харесаха, обаче жените, както искат, винаги са по-проклетички. Сега ще си ли си? Да, много. Добър ден. Сега да те изрежем, правим ти услуги. Може да ви изпея, примерно, на Анеля едно парче. Кое парче? На Анеля и на коя Анеля? На Анеля фолк певицата. Да. Кое парче? Само мене нямаш, се казвам. Я да чуем кого няма. Имаш всичко на света, само мене нямаш. Ти погуби любовта, тя не се купува. Зная, имаш 100 жени, само мене не. Имаш всичко, разбери, само мене не. Много смело се хвърли в боя с тази песен на Анелия. Абе, много хубаво правиш. Трябва да има смелост. Абе, точно това казвам. Ами кажи смело. Какво да кажа? Аз виждаш, че се оживявам, когато видя красива Розова жена. Бих дал сериозна оценка за сексапил, за пеене, скромно. Така че аз съм раздвоен. Аз съм изцяло на твоето мнение и затова ще чакам дамите, какво ще кажа. Е, дамите ще я разкостат си. Много неща не ви достигат. Говоря го най-откровенно. Ако трябваше да оценяваме по атрактивност и по сексапил, определено и моята оценка щеше да е да, но аз по-скоро бих казала не.
Еми ще доставим удоволствие на двамата членове от журито. Ела да вземеш. Чакай, ти казваш, че ги не сме казали още. Ти казваш... Ами едно, две, да. Чакай, не, ние не сме казали да или каза, не. Да. Не съм казал да. Казах, че ще ти помисля. Да, я. Тя каза не, ти казваш да или не. Аз казвам да. Вече е много сериозно да. При нас. Вие толкова много искахте, че не мога да се въздържа. Много да. Е сериозно. По-скоро смятам, че няма. Ще се издъни по-нататък, така че моят отговор е не. Ставаме две не на две да. Както прецениш, да. Едно е сигурно, отвънка водещите ще ме бият, ако дам. Не. Не, уверявам те, че водещите не могат да ти направят нищо. Не могат да ме набият, аз. Не, не могат. Не само не могат. Те въобще няма такъв помисъл. Нали? Ти решаваш. Браво, Дони! Благодаря ви на всички много. За нищо, Войто. Благодаря. Успех малката по-нататък. Готви се за... Е, сега. Попочи да ме порадам. Попочи на моето рамо. Но ти върна по-дам. Трябва да ви призная, че ме целуна тук. Нежно. Е, тип, на не ти обясняй. Тази песен е специален поздрав за всички министри, президенти и така. Заплакала е кравата на яслата на плявата. Дочули я гледачите, гледачите доячите. Отвързалите кравата. И я завели в управата. Там всички заседатели, начело с председателя. Попитали те кравата, не ли стига плявата, че е така посърнала, а кравата отвърнала. Вие от мен планувате, петона да млекувате. Къде ви са фуражите? Фуражите се лажите. Къде ви е кърмилото? Цвеклото, зеленилото. Нарязала ги здравата, па си отишла кравата. И всички заседатели, начело с председателя, останали посърнали от мъдростта на кравата. Благодаря. Не ми се карай, старо льомай. Това са го писали сценаристите, не съм си го измислил аз. Ние сме водещи, те ни пишат неки неща, ние сме глупави, повтаряме каквото ни напишат. Този човек наистина си сериозно ме травмира. Майя ли е това? Знам за вас. Тъй като уважаемото жури се държи малко резервирано с мен, аз искам да засвидетелствам уважение. Извинявайте, не искам да обидя дамите, но тези гараж торти са за господата, тъй като влизат много хубави момичета. Някакъв намек, така ли? Да. Шоколад е много полезен за мъжествеността, вие сте на възраст. Освен това, след 40, риска от диабет е много по-малък, смисъл няма никакъв проблем. Много ти благодаря за тази. А, впрочем, това е новата ми приятелка. Благодаря ви, довиждане. Плюс, дали думата дришлю или думата питлю отива повече? Дали, коя от двете думи всъщност обективно подхожда на това младеж? Яде се такови. Аз знам, че е хубава торта. Просто гараж. Опитай, да. Няма лошо, да. Пригоршо няма лошо. Невъзпитано, ще си изям тортичката после. Да, пригоршо няма лошо, да. Ви слушам, извинявайте, госпожице, за този... Това е едно недоразумение. Та, няма нищо. Какво ще изпее нашето момиченце? Подготвила съм една песен на Шакира, която не е много известна, но надявам се да ви хареса. My rhythm like a dress big girl, girl's nothing like your smart made of sun. In a world full of strangers, you're the one I know. So I learned to cook, finally. Загубиха вече мелодията. В началото беше добре, но сега вече не разбрах точно къде отиде. Притеснение, може би. Да. Нещо българско имаш ли, прекрасно дете? Ами, но Сантра без теб. Коя песен? Без теб се казва. Без кого? Без мен? Да, без теб. Благодаря.
Съгласен съм. Както отбеляза той малки пиклю. Съм възрастен, но все пак... Чак толкова. Не съм пачапа толкова възрастен, не? Не. Благодаря ти, много ме поощри. Но... Дай сега да чуем тази песен на Санта Сладур. Дай да чуем. Можеш ли да бъдеш с мен, своя сън и своя ден? Твоето... Не се притеснявай. Тараникай си я. Текста ли без текст си я пей. Не, не, че текста забравиш. Чай, без текста си я пей. Успокой, без текста си я пей. С на-на-на. Ето Батко Славчо. Батко Славчо, не бой се. Раскаш ли си? Не мога да повярвам. Коя песен ще ни спееш? Друга, ма българска, ма не на Сантра, защото от Сантра е забрал. Знам, че Каризма става ли? Коя? На Каризма. Ма става на Каризма? Добре. Колко ми липсваш, и начина по който нежно ме обичаш, колко ми липсва сега, искам да разбера, искам да разбера, и с теб ли е така? Не си припомняй нощи, точно как си ме окосил. Добре, появи се Галя и би стана много интересно. Много бързо влиза в образ. Да, влезе в образ веднага, веднага. Галя веднага направи по-носово. Голям сладур е малко, харесва ми много. Много непринудена, с много чар, Веричко пее. Мене ми е много свежи и чаровна и прекрасна. Не знам как се подготви, но просто е... Според мен ще има сериозен сблъсък, наистина по-нататък. Е, това си е едно на ръка. Да, той си е винаги сблъсъка. Сблъсъка си е пред нея. Има, е... има да от мен. Има данни. И от мен има, да. Нали и ние сме. Абсолютно. Заповядай, минаваш нататък. Много ви благодаря. Честито! Много благодаря. Вие сте браво. Жестоко. Браво, браво. Колегата струваше ти чакането. Да? Може би малко се притесних, но успях да покажа това, което наистина мога. Но, щом те прецениха, те са професионалисти и аз просто... Ти сега включила термата, вече не може да затворим устата, нали, до 9 часа? Да, да, говори си, говори си. Колко е сладка и да преземе. Да, ако скрите тази тортичка, защото аз не мога, както знаете, не мога да изям. Добре, успия, аз ще изям с малко. Не, ако някой друг иска, аз едно триъгълниче само ще си взема. Не, бе, земи, не мога. А направо не можах да повярвам как сега Тихно дойде и застана до мене. Толкова беше готино. Ами много ти се радваме, много съм щастлив, че продължаваш напред и ще видим София. Много щастлива, че ви познавам. Ще продължаваме да се познаваме. На целият екип, вие сте много сладки всички, много организирани, комуникативни. Да. Ето похвалиха. Комуникативни, комуникативни. Комуникативни, да. Което е странно за хората, които занимават с телевизия. Да. Аз съм Кремена Димитрова Димитрова. Аз съм Грегана Коева от Добрич. Аз съм Мария Кресна Попова. Казвам се Валентина Димитрова. Ние сме Master Girls. Okay, okay, I'm crazy about you. Okay, okay, I can live it without you. Ουρσέτα Ιχαλίπτους, Χαγέσερ, Λαζιρά, Βεράιε, Χαμαλούα, Αλχαμαΐμ. Χουρσέτ καϊκαλύπτους, αγέσερ λαζιρά, βεράιε χαμαλούα, αλ χαμαΐμ. Тази е много добра. Тази е просто... Направо ни отнесе. Ти направо ми щупи главата на 15 години. Аз съм виждал добри... Всякакви ти просто ме уби. Бягай там до другата. Майко, колко е добра тази. Страхотна. Ужас. Ти си само на 15 години си. Да, да. До сега си ми била Денко Мари. Why you gonna be? Why you do you need to be so cold? Rofinka bona legna.
It's only me. And I drink you all time, baby. I do it naturally. I'm every woman. It's only me. I can read that that's right now. Every woman meant to say, oh, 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 oh. Пеят жестоко, като негърки пеят, особено тия първите две. Извинявай, миличка, дали може ние да говорим, пък вие да слушате? Да, обаче нашата любимка Кремена е малка. Тя пък няма навършени години. Няма. Колко интересен казус. Кога ставаш на 16? Юни месец. Всъщност формата ни позволява да реши комисията в този случай. Ще създадем прецедент така. А ако има някой, който да заслужава да пее в този формат мюзикъл, това е тая малката. Просто ми счупи ми главата. Аз наживо съм чувал да пея це, ама толкова да ми счупи главата, не съм виждал. Според мен със сигурност трябва да, моето мнение, трябва да пуснем Кремена, въпреки че няма навършени години, ще поемем този риск. Моето мнение е да поемем този риск. Твърдили сме, че правим прецедент в... За малката? За малката, да. Е, как да не направим прецедент? За нея, да. За Кремена правим. Какво да направим? Не, тя е перфектна, аз нямам какво да кажа. Тя пее просто смущаващо добре. Тя ми нареши плитката на път. Да използваме всякакви такива дори. Тя пее смущаващо добре. Аз такова нещо не съм чувал на живо. Да. Това като запее там, няма как да не ставаш на крака. Тя пее изумително. И е много малка и то пред нея такива неща говорим, но... Просто аз ще изпия мозъка от тук нататък в този формат, но просто тя пее изумително. Изумително пее. Ако всички сте съгласни да решаваме... Да правим прецедент за нея, да я пускаме нея. За нея 100%. Аз съм съгласен също. Да. Добре, Кремена минава категорично. Значи, Кремена, заповядай. Браво. Айде, чичито. Какво направи ти? Ти направо. Браво на детето. Ти си 15 годишната, нали? Браво. Това е прецедент, че те пусаха, нали знаеш? Трябва да знаеш. Аплодисменти! Как заби това... Руфинка, болна лега... Аз винаги съм се кефил на... да имаш такъв поглед върху народната музика, а не се мъчиш да се правиш народна певица, ако не можеш. Така че, Гергана, моето мнение е да минава безусловно. Аз съм за. Аз съм също за. Браво! Браво! Вие ни взехте, хъба, браво. Разплакаха момичето. Вие продължавате напред, не взехте да плачете. Браво. Аз си плача? Ти не плачеш. Ти да. Аз плача, аз винаги плача. Ме ми хареса и аз съм за. Не. Ма не, ние наистина някакво да кажем. Наистина да. И тя е за. Просто да. Малко смело ми се изправи срещу мен да пее народната песен, която изпя. Да. Учила ли си народно пеене? Никога. Аз много обичам народната музика и реших. Така реших. Абе, дайте да го пускаме и това, да. Да. Да, идва и дзибай си тук, че ти си просто... Айде! Браво! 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 Не на мен, на тях благодари! Моя отговор е не. Аз съм не за нея. Ако тя излезе да пее там с това притеснение, което има, той избори, иначе пък е много красива. Ми дай да гласуваме. Въпреки, че ако те върват в... По-нататък ми в комплект четирите са, просто заслужава да ги слуша цяла България. Mm-hmm. Като четири. Това е важно. Е, нека да дадем шанс още един. Абе, вижте какво, дайте да ги пускаме четирите. Да, много да. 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 Вземи ме лутка.